Здравейте, дами и господа! Вие сте отново с професор Звездна. Вие сте отново с предаването на Вселената и ние. И тази вечер съм ви приготвила също една прекрасна тема, която много отдавна ви бях обещала, че ще ви я дам като енергоинформационни същества, но исках да ви запозная с доста много други неща, които ви казах през цялата една година в моите предавания, за да стигна до ключът на дълголетието и младостта. На много хора от вас, когато ви ясновидствам, винаги съм казвала, при вас има по ДНК молекула на дълголетието, което фактически дълголетие при вас, винаги съм самоетапила, дали ще ядете кисело млеко и няма да пушите цигарите, вие в ДНК-то си имате молекулата на дълголетието. Но тази молекула на дълголетието, за да я обновявате, за да държите тялото си и вашите органи млади, просто трябва да знаете защо и как е точно тази процедура на подмладяване и дълголетие. Имаме го в квантовата медицина, разгледано като цял раздел, и затова искам да ви дам тази информация и на вас, дами и господа, защото аз съм ви казала, че моите предавания ги правя за вас, хората, които искате да се себе опознаете, искате да си помогнете, искате да бъдете здрави, силни, жизнени. И тези програми, които правя, за да ви помогна, винаги съм ви казвала и съм ви подсказвала, че те, освен че ви лекуват, когато ви изчиствам негатива, блокирания, ето тази вечер ще ви дам още веднъж в моята тема точно защо го чистя и защо така се получава при вас. Хората, които сте болни, вие се разболявате не само на форма мисъл, но вашата енергетика, вие я сривате, когато не знаете точно какво ви е необходимо в ежедневието. И как не можете вие да отделите 20 минути за себе си в всеки един ден, било то за медитация, било то за вашите по-точно практики на дълголетие, защото ламите в Тибет имат 5 ритуала или 5 упражнения, простичко казано, които могат да ви доведат до това дълголетие и това подмладяване, което всички сте констатирали, виждали по филмите или сте виждали наживо на срещи с будисти. И така, дами и господа, първо да ви кажа за моето 30-годишно служене на хората. 30 години вече съм звездна и успях да съчетая в името на вас хората, защото аз материята си я знам, материята ми е в душата, но исках да го направя за вас всеки, който е стигнал до звездна, да успее да си получи точното ясновидство, да си получи точното лечение, да си получи точната психоанализа, психоконсултация. И така успях за 30 години да съчетая интелект и дарба в едно. Само да ви припомня, защото и тази вечер ще ви докажа до края на моето предаване, защо толкова мъдро съм винаги казвала, но го и изпълнявам. Когато ви казах, че на журналистите винаги съм казвала, моето мото за живота на звездна е да живея поземно му и да мисля духовно. Тази вечер ще ви го докажа защо е така и ще се радвам и вие да започнете да имате тази форма мисъл, да я държите в своя слайд, за да бъдете в прекрасна форма, да бъдете винаги подмладени и вашите органи, знаете, че можете да постигнете както дълголетието, така и подмладяването на органите. Жената може да бъде на 50, но нейните органи могат да бъдат с 10 години по-млади. Аз съм го имала това нещо при моите лекари и винаги са се учудвали, когато са ме питали как така твоите органи са по-млади с 10 години от другите мои пациенти. И аз съм обяснявала, пред никой не съм крила, защото това го преподавам на моите семинари, на моите консултации, на моите... Всеки, който е стигнал до мен, може и не само в група да бъде, може индивидуално. Аз съм го преподавала и го преподавам,
защото подмладяването е процес, дами и господа, и това съм го постигнала с медитация дърво, за която съм ви говорила в едно от моите предавания. Тя е медитация за подмладяване. И така, в рамките на тези години аз съм поддържала моите органи винаги с 10 години, поне с 10, да бъдат по-млади от моята физическа възраст. И така, дами и господа, като член на Академията за иновации и духовно развитие по света, в Москва, там съм в... Благодаря на моите колеги, които работят неотлъчно от пулта, за да го има предаването. Значи, в тази академия съм шеф на катедра по квантова медицина и квантова психология, за което благодаря на Бога, че съм имала възможността да изуча тази материя, да я стигна. А Франция ме награди с почетната диплома за почетен психолог на Европа. Така че направила съм доста много в кариерата. Благодаря на колегите. Ето и е дипломата за почетен психолог на Европа. Това е почетната диплома, която Франция ме удостои за всичко, което съм придонела за нашата не само парапсихология, но и геронтология. И така, дами и господа, искам да ви кажа, че не съм спряла през тези 30 години да пиша моите научни статии в международните списания. Ето това е списанието, което и моите колеги ще ви го покажат след малко, което е на Европа, благодаря на колегите. Това е международно научно списание за европейския интелектуален елит. Там на моята страница е първична енергия, основа на духовното. Но това е моята страница, да, това е моята страница, която ви показват колегите, където ние пишем своите научни трудове. Освен това, в Москва също имам публикации на ниво професор по квантова медицина и квантова психология. Така че, дами и господа, не само моя вестник Карма, който съм, така, съм ви го показвала и знаете, когато съм го издавала 25 години, когато бях в България, преди да излезе от България, там съм ви казала, път към съвършенство е също моето мото на моят живот. И така, дами и господа, когато съм ви писала статиите, защо боледуваме, да излекуваме духът със звездна, това са все били статии 25 години преди да излезе от България, с които съм ви запознавала подробно с енергийното състояние на нашето тяло и нашата форма мисъл, как можем да се лекуваме, но и как се разболяваме. Но изучавайки квантовата психология и квантовата медицина, вече ви говоря на ниво квантово и когнитивна психология за всичко това, което сте вие. Така, ключът към дълголетието и младостта. Духът ви казва, че вие сте вечно млади, безсмъртни. Духът ви казва, че физическото ви тяло е вашият храм на душата. Вие с ума си се програмирате да стареете, за съжаление. И много хора от вас, сега ще ви кажа примери, които ги слушам 30 години в моят офис. Подсъзнателният ви ум управлява физическото ви тяло. Запомнете го и не забравяйте. Това, което мислите, това вие програмирате вашето тяло. То ви чува много добре. Защото ви казах, че клетките носят информация и те правят така, че всичко чуват, което вие говорите, което изживявате като емоция. Вие сте се вслушали, за съжаление, в гласа на негативното си его. Негативното его ви пречи, дами и господа, да бъдете млади, да поддържате младостта си, да поддържате красотата си, да поддържате всичко това, което можете да стигнете едно добро дълголетие на тук на земно ниво. От вас зависи, не от физическото ви тяло. И трябва да се уверите и трябва да установите
по най-добрия начин, че вашият дух и вашата душа са едно цяло и вие сте програмирали от различни информации, но най-лошото е, когато слушате хората, когато гледате тези некролози, които това е толкова стар модел на мислене, че ако някой си лепне некролога на входа, може би този човек ще покажат колко са го обичали или уважавали. Дайте да се обичаме и да се уважаваме, докато сме живи на този свят. Не когато човек си отиде от този свят и гушне китката, тогава да се сетят да му сложат некролога. От опечалените родители и роднини, които цял живот не се виждат и нямат време един за друг. Това е такава парлама, която вечно ме дразни, когато гледам такива некролози от роднините на починалия. Каква илюзия за любов и внимание към ближния. Дами и господа, мислете за всяко едно нещо. Аз съм ви казала, не живейте на автопилот, ако искате да бъдете добре в този свят. Само вие можете да накарате вашите чакри да въртят енергията ви в най-добрата скорост, с голяма скорост и в синхрон. Това съм ви го казвала и в други предавания, но днес ви го напомням, защото темата е за дълголетието и за младостта. Вие ще се подмладите, вие ще имате дълголетие на вашето физическо тяло, говоря, само когато вие умеете да завихрите и да дадете най-силната енергия, но в хармония, в синхрон на всички ваши 7 чакри. Само тогава можете да поддържате вашето дълголетие и вашата младост. А вие какво правите? Вие с вашата негативна мисъл забивате, не дай Боже, и магиите, и злобата и завистта, която върви по Homo sapiens-а, забиват вашата енергия на определени чакри и оттам нататъка аз ви казвам, когато ви е забита тази и тази и тази чакра, вашата енергия, там е блокирана енергията ви, там вашите органи не получават достатъчно енергия, закърняват и вие започвате да стареете в своите органи преди вашите физически години. Аз познавам хора, които са на 50 години, а на енергийно ниво и на ниво органи са по-стари от 80 годишен човек. Толкова износен, защото когато ви говоря наистина за вашата енергоинформационна система, аз не се майтапя. Значи, това ви го казвам винаги с такава мисъл форма да ви помогна да разберете, че вие сами можете да отключвате и да заключвате вашите моменти на младост, на дълголетие и да го правите за себе си. Защото аз го знам и го мога. Но друг е въпросът вас да ви науча и на вас да ви дам поне през ефира на телевизията, да ви дам тази информация, която ви трябва. Поне някой да се замисли и да каже, добре, значи и аз мога да се подмладя, няма значение на колко години сте. Вие можете да дръпнете поне 10 години вашите органи да бъдат по-млади, а не да забивате енергиите, които ви чистя на трите програми, за които съм ви говорила и ви говоря всеки път, защото аз точно това подмладяване постигам с тези програми. Когато ви почиста енергията на тези забити чакри, където са забити енергиите, когато се почистят, когато се влее с втората програма новата енергия на клетъчно ниво, на квантово ниво, вие започвате дори да се подмладявате. Не само, че лекуваме определени болести, дали е псориазис, дали е там депресия, дали е алкохол и така нататък. Вие започвате подмладяване на вашата клетка, защото тя започва да регенерира. А всички ваши органи са оттъкани и клетки. Така че ето какво искам да ви помогна винаги през моите програми. Но пък от другата страна, вие трябва да си помогнете с медитация, с вашите духовни техники, с определени упражнения, които да започнете и най-вече на ниво форма мисъл, вие да се стараете тези 7 чакри да
дадат добрата вибрация на много силна вибрация, на много силно ниво, но в синхрон, в хармония, за да можете да поддържате своето тяло младо и до 100 години. Пожелавам ви го с цялата си душа. Следователно, ключът на извора на младостта е възстановяването на нормалната скорост на въртене на енергията на чакрите. Програмите, които ви правя, точно това ви помагат. Но аз ви възстановявам на енергийно, на физическо ниво и в същото време ви подмладявам. Представете си 3-в-1 как се получават от тези програми. Този процес започва, искам да ви кажа, първо на мисловно ниво, за което съм ви говорила за силата на мисълта в други мои предавания. И съм ви казвала, и днес само ще ви го напомня, че вашите мисли ви създават вашата реалност. И съм ви го казвала на квантово ниво, как в мига, в който нещо си помислите, вие вече сте го маркирали, вие сте го кодирали, вие сте го програмирали и е въпрос на време да се случи. Ето така идва младостта на вашите органи, ето така идва подмладяването на вашето тяло. Така че жените много грешат, когато са готови да дадат с хиляди левове за не знам какви златни маски, които давали младост на нейната кожа и я подхранвали, тя става все по-млада и по-привлекателна. Дами, ако вие не медитирате, ако вие не знаете точно как да поддържате младостта на вашите клетки, можете да продължавате на козметиците да давате хиляди левове за златните маски, които ви слагат. Да сте живи и здрави и те да си харчат парите с удоволствие за себе си. Този процес, ви казах, че започва винаги от мисълта. Защото вие, съм ви казвала, че сте източника на живота, вие сте проявлението на живота, вие сте и живота. Когнитивната психология го доказа. Така че в това, което вярвате, това ще постигнете. Защото така вие сте се програмирали сами. И когато аз ви говоря за препрограмирането в моя офис или на телефона, когато ви ясновиствам или ви правя психоконсултацията, това е препрограмирането на всичко, което съм искала да ви помогна. Да препрограмирате своята младост и дълголетие. От това по-хубаво няма. Така че аз много добре знам в моя офис и в моята практика за 30 години как съм чувала хората и съм им казвала, вие погрешно сте се програмирали и не трябва така да мислите. Знаете, много хора покрай вас сте чували, когато са казвали, абе аз искам само да видя правно, че пък мога да си отида от този свят. Или другият модел на мисълта. Аз да сложа покрива на моята къща, която правя за децата, пък тогава и да си отида няма значение. И когато точно сложите последната керемида от покрива, човека получава инфаркт или някакво друго заболяване и си отива от този свят. Е, дами и господа, не Бог ви е виновен. Вие сте програмирали себе си, но сте забравили, че има и препрограмиране, защото не сте се себе опознали. А ако се бяхте себе опознали, тези негативни мисли няма никога да ги допускате до себе си. Защото сега ще ви кажа, че на мисловно ниво, на ниво енергия, вие се кодирате с мисълта си за смърт или за живот. Аз ви съветвам да замените смъртта с щастието и радостта от живота и да искате от Вселената, от Бог, кой както иска така да го нарече, да си искате своето подмладяване, своето дълголетие, своето здраве на всеки ваш орган и на вашето тяло, да бъде здраво, жизнено, силно. От вас зависи. Защото сега ще ви кажа, душата е вечна. Вашият свръхсъзнателен ум, т.е. вашата душа, вече знае и тя вярва повече от вас, че вие сте вечни. Но какво правите вие, когато не сте себе опознали? Сега ще ви кажа.
Вашите три ума, знайте, че вие ги програмирате. А това са съзнателният ви ум, това е подсъзнателният ви ум и това е свръхсъзнателният ум, вашата душа. И те просто само от вашата мисъл се програмират, но може и от вашата мисъл да се препрограмират за дълголетие и младост. Второто нещо, което искам да ви обърна внимание, да имате контрол върху своят подсъзнателен ум, защото за да постигнете физическото си дълголетие, физическото си здраве, сила, само на подсъзнателно ниво, знайте, че вие препрограмирате себе си. Внимавайте какви мисли допускате до себе си, до вашите и чуждите мисли на хората, защото те винаги обичат да казват: ау, колко си остарял, ами ти си много болен, ами виж си здравето, защото скоро време можеш да си отидеш, защото така и така мой съсед си отиде от това и това заболяване. Ау, благодаря за програмата, която преди малко някой ви е поднесъл, ама толкова финно, на такова финно ниво, че вие не сте се усетили, че този човек е препрограмирал вашата програма за дълголетие, за младост, когато сте го допуснали до душата си и сте приели целият този негов речник, цялата тази негова мисъл, форма, вие сте я приели навътре и сте се стреснали, че може наистина и на вас да се случи. Вие разбирате ли? Ако някой ви говори, това е едно, но когато допуснете тези приказки вече до себе си, е тогава вие се състарявате, тогава вие се разболявате, тогава вие падате в депресия, в отчаяние и затова много пъти съм казала: приятел е този, който умее в най-тежкия миг да ти каже: да, ти ще си здрав, ти ще оздравееш, ти ще бъдеш добре, ти ще имаш всичко, направи бизнеса, ти можеш. Ето това е приятелството. Всичко друго е демагогия. Който иска да вярва, който не. Окей. И така, вие, подсъзнателния ви ум, инсталирате вашите мисли и чувства като програма. Искам да ви кажа, че в хипофизата, вече идваме на физическо ниво да ви обясна как вие извиквате смъртта, как вие извиквате дълголетието, как вие извиквате и вашата младост. Хипофизата на физическо ниво отделя хормона, който сте го чули на щастието, серотонина. Но той отделя хормона и на смъртта. И според вашите мисли, позитивни, ако допускате до себе си и позитивния модел, не само вашите клетки ви чуват, но и хипофизата ви работи за вашето здраве, младост, дълголетие, жизнена сила. Защото вие тогава получавате хормона на радостта, на щастието, серотонин и това е вашият живот. Ако вие допуснете негативните си мисли и негативните мисли на хората около вас, вие тогава допускате вашата хипофиза да излъчва, да отделя хормона на не само вашето състаряване, но това е и на вашата смърт. Ето как вие сами си причинявате смъртта от вашето невежество на това, че не сте се себе опознали, що за енергоинформационни същества сте. Затова променете си негативните мисли и запомнете, че най-тежката мисъл, която вие държите всички от вас, много са малко хората, не мога да кажа колко процента вярват в Бог, защото вярата е нещо много лично, но много хора от вас се разболяват само защото смятат, че те са отделени от Бога. Докато държите в своя слайд тази мисъл форма, че вие не сте с Бог, че вие не сте по образ и Божие подобие, т.е. любов и светлина, а вие можете да изкарате вашите тела до светлината, без да им блокирате енергиите по чакри,
Вие не сте отделени от Бога. Вие имате връзката с Бог, така както аз я имам. Тази нишка, за която ви говоря и която във вашия сън, тя е директно свързана с астрала и вие получавате информация от ваши близки, които са починали, или някаква друга информация, някои сънуват Богородица, т.е. пророчески сънища имат. Значи всичко това е благодарение на тази връзката ви с Бог, тази финна нишка, за която съм ви обяснявала и в други мои предавания, дами и господа. Затова вижте си на Google, напишете си Вселената и ние с професор Звезна Георгиева и там ще видите всички мои предавания за тази една година, които съм направила в телевизия България 24, защото режисьорите всяка вечер след моето предаване ги вдигат на YouTube канала и там ще можете да ги видите. Припомнете си ги, защото това ще бъде за ваша голяма полза. Така че контролирайте си негативното его, защото Бог е равно на човека минус негативното его. Ако вие преодолеете вашето негативно его, което ви щрака, дори и по магистралата, когато искате да покажете колко ви е високо егото и какъв мъжкар сте, точно там, затова ще имаме и толкова черни забратки в България, там не само културата на поведение показвате, но вие самите изразявате вашето негативно его. И точно там се проявява. Дори когато пътувам по магистралата, съжалявам ги тези хора. Те са толкова малки душици, горките те, Homo sapiens. Те от трето ниво, скоро, не знам след колко прераждания Бог ще им даде, да стигнат до това духовно просветление, да стигнат до онзи момент, когато не само културата да си покажат на пътя, но да си кажат, че трябва да уважат и другия живот, защото и той е от Бога създаден. Не е само Мунчо и Таратунчо, който е седнал в джипа и е много велик той, защото бате, мама, тате са му дали парите или поне е украл половината държава, за да си купи хубавия джип и да се покаже колко велик мъжкар е на нашите магистрали. Ето, дами и господа, казвам ви пресни примери от нашият живот ежедневен, който ни отсякъде ни захлупва със своята негативна информация. Ако тези хора се беха себе опознали, ако имаха поне малко мисъл форма и знаеха себе си, те няма да се държат дори по този начин на магистралите и да причиняват толкова убийства на магистралите. Но ето, виждате винаги откъде се започва. Културата и просветлението за вашата духовност. Вие сте духовни същества, но живеете в земната черупка, в земния костюм на мъж или жена, тук на земята. Запомнете, вие правите вашият рай или ад. Ние сами си правиме ада. Ние сами си строиме рая. Но всеки според неговата мисъл форма, всеки според неговото ниво, на което разсъждава и вижда своя живот. Богатия вижда живота от една друга призма, но когато се разболее и когато му дойдат всичките негативи, му се сринат в един момент, аз много пъти съм казвала, когато най-точният главен счетоводител Бог ви даде рекапитулацията на вашия живот и ви покаже колко сте прашинка от Вселената и тогава ви каже и ви показва едно към едно, че вашите болести не можете да ги оправите, докато не си оправите и не си смените чипа, докато не се препрограмирате, докато не си почистите негатива, докато вашите блокирани енергии стоят там, вашия бизнес загива, а вие, мъжкара, ставате един плазмодий, който трудно вече можете да управлявате себе си, а камо ли да управлявате бизнеса си. Ето, казвам ви го, за 30 години съм видяла много бизнесмени, бизнесменки, бизнес дами, на които съм помогнала да се върнат в
онзи момент, когато са били на върха, но когато са със себе опознали и са пожелали да направят някаква промяна в себе си. Ето къде е ключът на вашето дълголетие. Ако вие започнете да се занимавате с духовните практики, ако вие започнете да медитирате, има различни медитации, казвала съм ви медитацията дърво за подмладяване, има и други медитации. Ако вие започнете, вие наистина ще достигнете онази скорост на въртене на вашата енергия по чакри, която е необходима на вашето тяло, за да влезе в хармония всяка ваша клетка, да се препрограмира тази клетка на мисъл, форма и на енергийно ниво, тя да ви донесе препрограмиране на всеки ваш орган да се подмлади поне с 10 години напред. Няма значение дали сте на 80 или на 70, можете да изглеждате и на 60. А на 60 можете да изглеждате и на 50. Ето защо една жена, когато я срещате, в определен момент вие не можете да й дадете нейните истински години, физическите. Вие казвате, тази жена изглежда млада. Да, но вие не знаете физическите й години, а тя изглежда млада, запазена. Да, запазена, защото тя е работила върху себе си. Не е била по нощните барове, не е другирала себе си, не е съсипвала своите клетки. Ако вие обичате себе си, вие ще знаете мярката на алкохола, мярката на вашите неприятни, негативни моменти, да ги трансформирате в позитивни. Вие ще знаете и много пъти съм ви го казвала и в други предавания. Когато едно нещо не върви, вие ще знаете в кой момент трябва да си тръгнете от някъде, за да запазите себе си, вашата енергия, вашето здраве, за да можете да продължите този живот, да бъдете вие щастлива. Всеки знае за себе си къде е неговото щастие, на какво ниво и колко е щастлив и колко е нещастен. Абсолютно всеки. Друг е въпросът пред мен, в офиса ми, на телефона ми, как ще се представи. Но всеки го знае. Така че, дами и господа, за това ви съветвам с това предаване, че вие сте хората, които можете да контролирате вашето негативно его. И знайте, че овладеете ли трите си тела физическо, емоционално, ментално, тяло, плюс подсъзнателния си ум, където ви казах, че вие кодирате всичко, вие можете да постигнете дълголетието и подмладяването си. От вас зависи какъв филм ще си прожектирате така на вашия голям екран. Защото филма го правите според начина, по който възприемате хората, живота и околната среда около себе си. Трябва ви време за всичко това. Сега, разбирате ли, със всеки изминат ден и час, когато водя моите предавания, че всеки път ви напомням и ви доказвам, че нямате време да променяте Мунчо и Тартунчо. Оставете го кой какъвто иска да бъде. Да си държи в слайта каквито иска негативи. Да се държи негативно както иска. Това е негов проблем, не е ваш. И вие спрете да променяте някой си. Усмихнете му се и го оставете, нека си говори, в негатива. Той сам съсипва своите клетки, състарява се и вместо да се подмладява, той вика с голяма скорост смъртта. И Бог, ако ви е отредил да живеете до 100 години, както и нашето тяло е програмирано да бъде до 100-150 години добре, вие го състарявате, дами и господа, с вашите негативи, с вашите скандали, с вашите неправилни, негативни мисли и най-вече с вашето негативно его. Така че всеки променя себе си. Променяйте себе си и затова съм ви казала, не си губете времето да променяте никой около себе си. Нито майка си, нито баща си, нито дори децата си. А камо ли
любимите хора или любимия човек, с който там живеете. Няма промяна. Той трябва да го осъзнае лично, за да тръгне към препрограмиране. В противен случай, вие си губите времето и енергията. Ако сте се себе опознали, ще си замълчите и просто няма да обръщате внимание. Защото всеки сам копае своя гроб. Но всеки сам извиква живота и младостта на дневен ред. Вие от тази вечер помислете след моето предаване, седнете и помислете какво искате от себе си. Да бъдете млади, жизнени, да си върнете своята сила жизнената, защото когато вашите енергии забиват по определени чакри, знайте, че вие не допускате правилно праната, за която съм ви говорила, жизнената сила, която влиза през вашата седма теменна чакра, която се преразпределя по чакри и отива за вашите органи. Вие я блокирате и когато тя е блокирана, тя не може да се движи свободно и оттам започва не само вашите болести, но вашето състаряване с определено време. И затова нашите тела толкова бързо се състаряват, толкова бързо се изхъбяват, защото на енергийно ниво не ви достига енергията. Така че не само бъдете сред природата, не само поемайте слънчевите лъчи, но знайте, отделяйте време за себе си, за позитивни нагласи на вашата мисъл форма, за хубави моменти с вашите приятели, с вашите близки, любими хора, за да можете да поддържате младостта. А да не говорим пък за втора чакра, сексуалната енергия, каква голяма роля играе в вашето тяло за вашето подмладяване. Но много хора някак си я прескачат като селски стоп и едва ли не се подиграват с тази тема. Има една много интересна наука, тантра, тантрата за сексуалната енергия, има направление на тантрата за определените енергии и там много добре се е разработило точно този момент за сексуалната енергия, как можете вие чрез нея, когато правилно я контролирате и владеете, когато правилно я издигате към шеста чакра и към пета чакра, вие можете да лекувате себе си. Но това го знаят монасите от Тибет, а вие тук на земно ниво направо се подигравате с телата си, когато си ходите за едната бройка. Но и на моите курсове съм казвала и на моите семинари, че всеки сам отговаря за себе си, защото много хора са се отказали, когато са слушали моите лекции, да бъдат вече така на живота, на бързия, т.е. на динамиката на бройката. Нищо не ви донася, освен да ги събирате като, да ги отчитате като ПТП-та, бройки, както ни отчитат и нашите ПТП-та по пътищата и вие така да си ги пишете като ПТП-та, да си ги знаете колко са били на брой, но какво сте постигнали. Точно такива мъже аз познавам, които са състарени. На 50 години той вече изглежда старец. Да, защото се е пропилял своята сексуална енергия за Иванка Драганка Петканка, защото е искал да покаже какъв мъж велик е и че може да чука за едната бройка. Е, даде, ама природата никога не прощава. И когато ти не знаеш един духовен закон, за което съм ви говорила и когато разглеждахме духовните закони, силата на духа и на духовните закони, които работят върху нас на енергийно ниво, когато вие не ги знаете, ето сами вие викате старостта към себе си, а не младостта. Така че и тук се постарайте да, така, особено мъжката част, така да направите със своите тела, че по-малко да раздавате тази сексуална енергия, защото тя ви трябва, за да ви държи в тонус. Но
Това е друга тема. Аз не искам да влизам в тази тема. На много курсове съм обяснявала и който е трябвало е чул, който е трябвало го прави и го живее нормално живота. Така че кой както иска така да възприема моите теми. И много пъти съм ви казвала, аз правя тази телевизия и моите предавания като продуцент и водещ. Аз ги правя за хората, които искат да се себе опознаят, искат да бъдат здрави, млади, да се подмладят, независимо на колко години са, да тръгнат в едно друго ниво на своето мислене, на своята мисъл форма и никога не е късно да се промените. Затова съм ви казвала, че когато ми се обаждате и казвате, аз съм вече възрастна на 80 години, дали трябва да си направя програмите? Е, и тази вечер ви доказвам още веднъж. Програмите за всички са необходими, защото докато дишате, докато сте на този свят, на вас ви трябва подмладяване на вашите клетки, подмладяване на вашето тяло и доброто изчистване на вашия негатив, който да ви даде добрия синхрон на вашата енергия, на тези 7 чакри, за да бъдат здрави вашите органи или т.е. да се върнете в норма, да се върнете в здраве. И така, дами и господа, който иска вярва, който не, това е негово право, но искам да ви кажа, че вие решавате колко дълго да останете тук на земята, а не решава вашето физическо тяло. Вие имате само единствено вие, имате контрол над себе си. Никой не трябва да има власт над вас. И това съм ви го казвала. Променяте себе си, променяте своя живот, променяте и препрограмирате себе си за нов етап от живота. Вие сте вечното духовно същество. Живейте по земному, защото сте на земята, в земен костюм, но мислете духовно. Ето, още веднъж ви давам пример с моята максима за моят живот. Да живея по земному и да мисля духовно. Аз съм го изградила това нещо и е моята втора природа, като звездна. Вие създавате тук и сега на земята своя рай или своя ад. Концентрирайте ума си върху подмладяването, дълголетието, здравето, любовта си. Не живейте на автопилот, отново ви напомням, защото само по този начин ще изчезнат вашите болести, ще изчезне вашето стареене, което вие сте го забързали и ще отложите времето на вашата смърт. Затова, дами и господа, ето, още едни 45 минути, още едно предаване измина в прекрасната телевизия Свободна България 24. Аз ви пожелавам приятна вечер. Не забравяйте вторник и петък от 11 часа да гледате моите предавания, които са повторение. А от 9 до 17 всеки ден благодаря на моите колеги в апаратната зад кадър, които работеха през цялото време. Благодаря на моя главен режисьор, който направи за моето предаване този тапет, който е зад мен, който направи полярните нощи, отново да си ги припомним колко са красиви и са с 7-те цвята на дъгата или 7-те цвята на нашите чакри. Благодаря му много. Просто работят много добри професионалисти в тази телевизия. Благодаря на моите колеги режисьори на пулта. Благодаря на всички, с които работехме общо в екипа, за да го има предаването Вселената и ние с професор доктор Звезда Георгиева. Пожелавам ви много любов, щастие, късмет и ето така да движите с голяма любов вашите прекрасни цветове на вашите чакри, защото това е вашата младост, вашето подмладяване и вашето дълголетие.